Здравейте на всички! Това видео ще бъде малко по-различно. Няма да се държа като куку, няма да псувам, няма да обиждам. Искам да си изразя чувствата към един човек, който за мен е много ценен и заема огромна част от моя живот. Това е човека, който ме накара да се усмихвам. Това е човека, който ме кара всеки ден да се събуждам с мисълта за него. Това е човека, за който бих направила всичко. И това е Стамбини. Искам да кажа за него, че е супер много яко уникален. Много ми харесва. Много се радвам, че сме приятели. И наистина сме приятели. Постоянно сме си в скайпа, сутрин, обед, вечер, направо е страхотно, идеално. Само заради него стоя на този скайп да ви кажа, хора, направо не издържам вече. Ама обичам го, какво да направя? И той наистина е вярно, обичам го. Никога не съм го крила, просто той е страхотен човек и не трябва да го обиждате и да го нападате, защото сте много в грешка. Вие просто не знаете каква душичка е той. Той е страхотен, той е уникален. Той винаги гледа да помогне на другите. Винаги гледа другите да са добре, отколкото той. Още от самото начало той беше до мене. Той беше първия, който се опълчи пред всички с видеозащита за мен. В момента и аз правя същото за него. Защитавам го, защото той не заслужава да получи някой грозен коментар, някоя обида. И той е човек, като мен, като вас, като трети, като пети. И той е човек, и той душичка носи, и той има чувства, и той има мечти, и той е човек като нас. Аз не искам така лошо да се държите с хора при положение, че играм не ги познавате. А аз мога да ви кажа, че го познавам много добре. Опознахме се и просто е страхотен. Наистина, винаги ме прави щастлива, радва ме по нестандартни начини. В смисъл нестандартни такива, защото не съм никой... В смисъл никой нямаше да го направи той нещо за мене. Никой нямаше да тръгне да ме защитава с видео. Никой нямаше да тръгне да ми казва: Насе, заеби какво говорят за тебе. Карай си твоята, не им обръщай внимание. И такива неща. В смисъл, той е много печен, много и готин и е много секси. Това искам да го подчертая с 13 удивителни знака. Той е секси. Да, секси е. Хубав е, на мен ми харесва, на вас като не ви харесва, не го гледайте. И даже ме зарадва, като бях на София. Зарадва ме с грим. Беше ме запознал с един негов приятел, който гримира страхотно. И това ми беше подаръка от него за мене. И сега в момента пак ми прави един подарък. То даже не е подарък, ама е направо и за смях, бе, хора. Оле, докладвали са ми профила, че е фалшив. Вие представяте ли се, той нещо не е фалшиво. Той си и моя профил. Някой явно много ме мрази. Но да ме мрази, не ми пука. Да. И в момента се опитва да ми оправи профила във Фейсбук. А аз в момента се опитвам да записвам видео за него. Просто всички хубави думи на света няма да стигнат, за да ви го опиша. Той е невероятен, той е страхотен. Той е номер едно за мен. И се радвам, че го имам като приятел. Радвам се, че се подкрепяме един друг, че се помагаме един на друг, че се споделяме всичко. Просто обичам го и винаги ще е така. И то много го обичам, въпреки че по някой път се караме за тези неща, нали? Защото той ми казва: ама няма как да стане. И аз: моля те, промени се. И той пак: абе, моля те. И по някой път се тряскаме телефоните, затваряме си, той излиза от скайп бесен, след 5 минути пак влиза, или аз влизам и почвам да му пиша: ами извинявай, или той ми праща усмивки. Абе, ненормална работа, ама просто
Просто е страхотен. Той е уникален. Обичам го, обичам го, обичам го, обичам го, обичам го, обичам го, обичам го. Разбрахте ли? Обичам го, защото той беше единственият човек, който се застъпа за мен още от началото, човека, който ми помага за всичко, човека, на който споделям всичко. Даже най-добрите ми приятели не знаят, нали, вече точно какво става с мене. Единствено само на него казвам всичко, само на него имам доверие. На него мога да му се доверя и те. С затворени очи и да варя. И ще знам, че няма да падна.